момента се намираме в село Долен, някъде из Родопите, което диво село, което аз за първи път чувам. Всъщност се оказва, че има страхотни къщи, строят в момента комплекси, хотелчета, къщи за почивка, в стар български стил, с плочи. И отиваме на офроуд, за да видим как новото Discovery ще се справя. Вау, какъв е колос тук! Пламен, мисля, че без проблем се справя автомобила. Никакъв проблем. Автоматик голям, сам. Много голям просвет и въпреки големите коловози, никакви проблеми. Ние сега сме сложили на офроуд режим. Дигната е максимално, но... тук идва интересен терен. И тук доста се разкаля. На къде? Ами карай вдясно да видим. Мале. Ау! Станем почти като Кемал Трофия. Е, бих казала, че отлично се представя автомобил. Наистина, без проблема, коловоза доста сериозен беше. Слезем и снимаме.